Нова седмица, ново видео и ще искаш да останеш с мен за това видео, защото две важни неща. Първо, както обещах, ще си говорим за съня и ще споделя всичко, което направих, за да си върна качествения сън, дълбокия сън, адекватния сън, без да се будя нощем. Не беше лесно, отнеми цели 3 месеца, така че споделям много лични наблюдения и много личен опит по темата. Не пропускай това видео. Но втората причина – глюкозния монитор. Откакто си сложих глюкозния монитор, минаха вече няколко дена и честно казано, мислех си, че няма да има голяма разлика между преди 3 години, когато си го сложих, и сега. Заблуди и мечти. В момента съм в перименопауза. Повярвай ми, разлики има. И добри, и лоши. Ще споделя информацията, защото е изключително важна за всички нас, момичетата в перименопауза и менопауза. И няма да те карам да чакаш 30 дена да нося глюкозни монитори и след това да споделя всичко в едно видео. Ще споделям във всяко следващо видео информация по темата, защото е ценна, защото е важна, защото искам да стигне колкото се може по-бързо до теб. Сравненията, които наблюдавам с глюкозния монитор, са: племеничката ми Катрин, която е на 32 и също си сложи глюкозен монитор. Аз преди 3 години, когато не бях в перименопауза, и аз сега на 47 години в перименопауза. Тези 3 основни точки са различни. Те просто са различни. При един и същи тип хранене имаме разлики, за които е добре да знаеш, и в момента започвам да експериментирам какво от нещата, които правя, неутрализира някои от негативните ефекти, които виждам, какво ги предизвиква. Изобщо ще има много информация и много споделяне, но първо си започваме с темата за съня, за която обещах. Искам да си дам още няколко дена с глюкозния монитор, но до края на тази седмица и до края на това видео ще споделя информация и за него. Така че ценна информация, много практика в това видео. Остани с мен. Но преди да продължим, аз съм си в спортното екипче и си излизам на стандартната сутрешна разходка с Лея. И между другото, това е едно от нещата, които много влияят на пиковете на глюкоза. Забелязах го почти веднага. Стандартно аз си имам сутрешна разходка с Лея, защото тя си има определени нужди, които трябва да се случат. И това ми помага да имам по-стабилни нива на глюкоза през деня. Вчера решихме да не направим стандартната сутрешна разходка на Лея, защото решихме да отидем в София. Бяхме целият ден в София, направила съм 13 000 крачки за деня, т.е. не съм се обездвижила, но само заради факта, че я нямаше тази сутрешна разходка, нещата не бяха толкова розови, както по принцип. Така че, както казах, много практика, много информация, ще има много споделяне. За момента това, което виждам, ходенето е важно и по възможност още от сутринта. Ще продължим след малко. И междувременно искам да ти покажа един проект, който е почти изцяло на Марина. И това е новия ни Discovery Box, в който има невероятни подаръци за теб, плюс лан и много специален цвят бутилка, която не може да бъде купена самостоятелно. Така че виж новия ни Discovery Box в сайта. Разкошна кутия е. Отдавна не съм снимала в кухнята, но това ми е едно от любимите местенца за снимане. И така, сънят. Започвам с метриката, от която виждам най-голям ефект. Тоест нещото, от което най-много ми зависи доколко ми е качествен съня, доколко имам дълбок сън, изобщо дали спя добре или не спя добре. И това е метриката за колко време преди лягане приключваме с храната. И това според мен е най-големия проблем на повечето хора, затова започвам с тази метрика.
Повечето хора вечерят късно и като казвам вечерят късно, обикновено в България се вечеря към 7-8 вечерта и след това се ляга в 10 вечерта. Това дава на организма само 2, максимум до 3 часа време да разгради храната преди да си легнем и това е крайно недостатъчно. Още повече, че в България отново стандартно вечерята е най-голямото хранене за деня. Какво се случва обаче, когато вечеряме толкова близо до времето за лягане? На първо място това създава огромно метаболитно натоварване върху цялото тяло. Нивата на глюкоза започват да се дигат, да падат, да се дигат и да падат. И това пречи на организма да спи качествено. По време на нощен сън не е добра идея организма все още да храносмила храна. Това допълнително предотвратява организма, пречи на организма ни да произвежда повече мелатонин. И не на последно място, нарушава естествените процеси на тялото да си саморегулира температурата. А температурата на тялото ни е изключително важна, за да имаме качествен сън. И също така да ни падне пулса е много важно, за да имаме качествен сън. А всичките тези неща няма как да се случат, ако сме яли преди 2 часа и сме яли голямо ядене. Затова тази метрика е ключова. Всички, които се борят с това да имат качествен сън, особено за нас жените в перименопауза и менопауза, повярвай ми, видях негативите от лошия сън от първо лице тази година, като в продължение на 3 месеца се борих да постигна отново оптимален сън, защото просто сънят ми беше тотално out of balance. Ситуацията беше кошмарна. Имала съм нощи с по 3-4 часа сън на денонощие и на следващия ден нищо не ти се получава. Каквото и да искаш да правиш, не ти се получава както трябва. Затова, това, което прави Брайан Джонсън, знам, че много от нас не го харесват, но нека все пак вземем... Включи се някакъв вълчат на телефона ми. Значи, знам, че повечето от нас не харесват Брайан Джонсън, но все пак има важна и ценна информация, която да вземем от него и по отношение на съня, той е шампион. Той приключва с храната си 9 часа преди лягане. 9 часа. Знам, че това е невъзможно за повечето от нас, защото това означава, че последното ни хранене за деня е на обяд. Но след много експериментиране със себе си, това, което аз установих, че работи най-добре за моя сън, е да приключа с храната 5 часа преди лягане. За повечето хора часове от 4 до 6 часа преди лягане са оптимални. Така че експериментирай. Започни с 4 часа преди лягане да си приключила с храната. Пробвай 5 часа, пробвай 6 часа, виж къде е твоята среда. В моя случай аз си лягам рано. Аз си лягам 9-9:30, най-късно 10 часа. Затова 4 след обяд ми е последното хранене за деня и след това не консумирам абсолютно нищо. Никакви напитки, никаква храна. Приключвам с храната. Но това, което е по-важно, отново по същата тема, е не само колко часове си оставяме до лягане, а и обема храна, която ще изядем. В идеалния вариант голямото ни хранене е на обяд. И в идеалния вариант това, което правим вечер, е лека храна. Тоест, колкото се може по-малка порция храна, яш каквото искаш, въпреки че имам много хубав подкаст на тема съня и храната, така че изслушай го, ако имаш проблеми с съня. Но, колкото се може по-леко хранене, поне 4-5 часа преди сън е най-доброто нещо, което можеш да направиш за съня си. И това беше първото, което направих, за да започна да си връщам съня. Защото, както знаеш, миналата година бяхме почти 1 месец в Канада. Там съм вечеряла с всички заедно в 7-8 вечерта и това е нормално, защото аз отидох там да социализирам с семейството. Нямаше как да не вечерям с останалите. След това, като се върнах в България, първия месец продължих по същия начин и това беше огромна грешка за моя организъм. Просто сънят ми отиде тотално в канала. Първо заради джетлага, второ заради перименопаузата и с това хранене по-късно вечер. Отново, аз съм човек, който си ляга рано. Това за мен беше грешка и ми отне 3 месеца режим, за да мога да си възстановя съня до нивата, до които исках да го възстановя. Така че, за да резюмирам,
Колко часа преди лягане приключваш с храната е една от най-важните метрики. Опитай се да приключиш минимум 4 часа преди сън с храната. В идеалния вариант можеш да го удължиш до 5 или до 6. Експериментирай, за да видиш къде и как работи най-добре за теб. И се постарай вечерното ти хранене да е малко. За мен лично, моето вечерно хранене е половин порция на това, което съм консумирала преди. По-скоро в категорията на междинна закуска или на брънч или на закуска, отколкото на голямо основно хранене. И това ни води на втората точка по темата и тя е свързана с алкохола, но за нея след малко, защото, както обикновено, си излизам на сутрешната разходка с Лея и ще продължим по-късно. И няколко часа по-късно обещаната тема за алкохола. Не искам да те стресирам, но ако си мислиш, че можеш да пиеш алкохол вечер и да имаш качествен, дълбок сън, think again. За съжаление, след много експериментиране, просто трябва да ти кажа, че е невъзможно. Затова, ако човек иска да има качествен сън и да пие алкохол, имай предвид времето на разпад на алкохола, така че ако искаш да пиеш алкохол, най-добре е да се случи на обяд, а не вечер. Да, много хора казват, и това съм го чувала от много хора, че виното вечер ги отпуска 1-2 чаши и няма да навредят и след това заспиват по-лесно. Но между това да заспиваш по-лесно и да имаш качествен, хубав, дълбок сън, има разлики. Това не е едно и също. Затова, ако искаш със сигурност да знаеш как ти влияе алкохола, е добре да имаш нещо, което да ти измерва съня и да ти измерва дълбокия сън, като пръстен, гривна, часовник. Вече има много различни неща, с които можеш да имаш адекватни метрики. За мен лично, за моя организъм, алкохолът и сънят не са приятели, не се разбират, не ни се получават нещата. Смятам, че за повечето хора е така. Със сигурност има изключения, защото всички неща, за които говорим, са валидни за 70-80% от хората, не за 100% от тях. Но само по отношение на алкохола ще кажа, че понеже ми е включен в новия ДНК тест, който правих преди 2 години, всъщност аз имам перфектен метаболизъм на алкохол. И въпреки това нямам качествен дълбок сън, ако пия дори 1 чаша вино вечер. Представям си хората, които нямат перфектен метаболизъм на алкохол, за какво става въпрос. Така че да, просто го има и предвид. Тепърва ще направя едно цяло отделно видео за алкохола, където ще споделя и доброто и лошото. Както обикновено с всичко, за съжаление, страните са 2, но по отношение на съня това е ситуацията. Не ми харесва, но това е ситуацията. И само да кажа, че дори и хората като мен с перфектен метаболизъм на алкохол и с добър метаболизъм на въглехидрати и всичко останало от една възраст нагоре, нещата се променят. Дори и на 20 и на 30 годишна възраст да си нямала никакви проблеми с алкохол и с въглехидратите, на 40, 45, 50 плюс нещата не стоят точно по същия начин. Така че, въпреки че аз лично не се възприемам като 50 годишна, е добре да имаме едно на ум за възрастта си, за да можем да черпим най-много позитиви от ситуацията, а не да се самозалъгваме, че нещата все още са като преди, а те вече просто не са. Не са. Съжалявам. Това е. И това е сутрешното кафе, защото сега ще си говорим за кафето, но преди това овесено мляко. Просто искам да видиш как изглежда едно сутрешно кафе, което тествахме с глюкозните монитори и защо това е важно. Това е. Окей, ела с мен да си поговорим за кафето. Това е кафето, което тествахме с Катрин в продължение на няколко сутрини за пикове на глюкоза. И резултатите, честно казано, ме изненадаха.
Първо искам да споделя, че в момента няма да пия това кафе. Аз съм си приключила с кафетата за деня. В момента вече е 6:30. Аз ставам в 5. До 5:30 съм приключила с кафето, така че това няма да го пия. Но какво установих? На първо място, преди 3 години, когато носех монитор за постоянно следене на глюкозата, нито веднъж не направих пик от кофеина и от кафето, което пия сутрин. Нито веднъж, независимо дали беше с малко млечна пяна, без малко млечна пяна. Аз не използвам захар в кафето, така че пикове нямаше. Сега, 3 години по-късно, аз съм в перименопауза и на теория метаболизмът на кофеин вече трябва да се е забавил в моя организъм и аз го виждам в пиковете на глюкоза, защото вече към днешна дата имам разлика от 1 пункт, което не би го нарекла пик, но все пак имам лека разлика в кривата след приема на сутрешно кафе на гладно. Така че, да, бих казала, че метаболизма на кофеин наистина не работи оптимално вече за моя организъм. И това, което аз направих по отношение на съня, просто искам да навържа темите, е, че установих сама за себе си, че понеже този метаболизъм на кофеин вече не работи оптимално и не работи както беше преди 3 години за моя организъм, това означава, че вече няма значение само кога точно си пия кафето, защото аз винаги съм пиела кафе само сутрин. Има значение количеството кофеин, което подавам на организма си на ден, дори и да е само сутринта, защото според мен в перименопауза и менопауза, а и като цяло, това е валидно дори и за мъже 44+, се получава нещо като кофеин оверлоуд и кофеинът ни пречи на съня. Тоест вече няма значение само времето за разпад на кофеина и да внимаваме да е 10-12 часа преди да си легнем, а вече има и претоварване с кофеин. Т.е. кофеинът е повече, отколкото организмът може да поеме в рамките на деня и това ни пречи на съня. И това установих аз за себе си, така че в момента съм махнала едно от кафетата, което пиех. Обикновено пиех още едно кафе сутрин към 8 сутринта. Това, за съжаление, вече не е част от моя ден. Така че кафетата ми са намалени с едно и това ми повлия изключително добре на съня. И още нещо, което забелязахме, както знаеш, Катрин също носи монитор за следене на глюкозата и това, което видях при нея, ме шокира. Катрин има пик на глюкозата от кофеин 2 пункта. 2 пункта е пак в зеления сектор сме, но 2 пункта пик е доста. Аз правя 2 пункта пик на глюкозата след въглехидратно ястие с десерт. Тоест, дори понякога и не стигам до 2 пункта. Това е много. И тествахме при Катрин, показвам графиката, тествахме матча. Първо тя направи много голям пик от матчата и ние решихме, че е възможно да е кофеина, така че тя след това тества и с еспресо и направи малко по-малък пик с еспресото от матчата, но просто в матчата има повече кофеин, отколкото в еспресото. Така че проблема при нея е кофеина. Тя прави голям пик от кофеина, което означава, че нещата по отношение на кофеин са различни за различните хора и без да тестваш, няма как да знаеш ти в коя категория си. Така че аз, въпреки възрастта ми, т.е. аз до преди 3 години, кривата ми беше абсолютно равна след приема на кофеин. В момента имам лек пик от 1 пункт. Катрин има пик от 2 пункта на 32 годишна възраст, което просто означава, че нейният организъм не се справя толкова добре с кофеина. Просто го има и предвид, защото това със сигурност има много голямо отношение както към съня, така и към пиковете на глюкоза. И една прическа по-късно и един цял ден по-късно, в който се опитвах да снимам целия ден, разнасях камерата навсякъде със себе си и установих, че това влогърството не е за заети хора, които имат и бизнес, но справям се както мога. И днес, в крайна сметка, вечерта, най-сетне успявам да те взема с мен и отиваме на едно събитие, което включва биолози, кришарж и диаманти.
Аз нямам търпение за път не знам. Тръгваме! И след хубавото събитие вчера, на което се надявам да се насладите с моето видео, искам да споделя малко резултати от глюкозния монитор, защото вече направих една седмица преди да продължим с съня. И първото нещо е, не че се хваля, всъщност хваля се, но първото нещо е, че нямах нито един пик на глюкозата, който да е над зеления сектор, т.е. да е над 7,9. Нито един за цяла седмица, въпреки че, повярвай, експериментирах. Ядох сладолед, въпреки че беше домашен десерт. Ядох чизкейк, защото Марина имаше рожден ден и ме почерпи с нейния любим чизкейк. Ядох форми, защото имаше желание да тествам форми. Ядох въглехидрати на голо, т.е. правих много неща, заради които е редно да имам много голям пик на глюкозата. И въпреки, че от някои от тези неща наистина имах пик на глюкозата, максималният пик, който направих, беше 2 пункта и така и не излязох от зеления сектор. По принцип, на теория имаме възпалителни процеси в тялото, само ако преминем над зеления сектор, над 7,9. Тогава вече влизаме в един червен пик, който не е хубав за нашия организъм и там вече има възпалителни процеси и всички негативи, свързани с пиковете на глюкоза. Другите, които са под 7,9, се водят нормални след хранене. И да, ако храненето ни е изцяло без въглехидратно, дори и той не се случва, т.е. кривата си е така, но дори и малък пик от порядъка на 1-2 пункта, стига да е в зеления сектор, се води нормален. Съответно, защо нямах такива големи пикове? На първо място, аз лично го отдавам на изключително добра метаболитна гъвкавост, която съм развила в последните години, т.е. имам периодично гладуване, имам движение, имам тренировка, пия много вода, храня се добре като генерално правило, т.е. организма ми като цяло се справя добре. Също, това, което наблюдавам с отпреди 3 години, не виждам голяма разлика в пиковете на глюкоза. Т.е. не смятам, че по отношение на пикове на глюкоза организмът ми се справя по-лошо от преди 3 години, въпреки че тогава не бях в перименопауза, сега съм. Единственият негатив, който виждам свързан с перименопаузата е, че базовите ми нива на глюкоза, тези, които поддържам, когато не се храня през нощта, сутринта и така нататък, са по-високи от това, което беше преди 3 години и определено са по-високи от тези на Катрин, която е на 32 годишна възраст. Защо тези базови нива са по-високи? Най-вероятно заради перименопаузата, наистина вече организма ми не се справя толкова добре с въглехидратите, въпреки че нямам такива резки пикове от тях.
И фокусът ми ще бъде следващата седмица да видя как мога да си сваля базовите нива и вече правя 2 неща, които работят, но за това ще си говорим в следващото видео. Няма да издавам всичко на куп, но има начин. Има начин и аз се справям с ситуацията изключително добре. Но защо базовите нива не е добре да са високи? Защото когато базовите нива са високи, организма прави 2 неща, които ние не искаме за себе си. Складира повече мъзнини и предотвратява горенето на въпросните складирани мъзнини. Тези 2 неща ние не ги искаме. И заради тези 2 неща, дори и без промяна в храненето, дори и без резки пикове на глюкоза, само заради тези 2 неща ние в перименопауза и менопауза пълнеем. И затова казваме пълнея от въздуха. Защото това не е заради това, което си изял, не е заради тези 2 часа след хранене, пик или не пик, а защото вече базовите ни нива на глюкоза са по-високи. Така че какво ще направим да смъкнем тези базови нива е важно, върху това работя в момента. Реших, че това ми е фокуса, защото там ще видя най-голяма полза за това, което аз искам да постигна. Иначе, да, ще споделя няколко графики, защото смятам, че ще бъдат интересни, като например една графика, в която храненето ми е абсолютно едно и също, но в единия случай имам десерт след храненето, в другия случай нямам десерт след храненето, от десерта отново има пик, но понеже е изяден като последно нещо, което ям, т.е. не е на самостоятелно хранене, пикът отново е в рамките на нормалното, а не е в стратосферата. Това беше въпросният чизкейк заради рождения ден на Марина. И второ нещо, което ще споделя, което мен лично много ме шокира. 2 отново абсолютно идентични вечери, като след едната направих 40-минутна разходка, като разходката беше доста хубава, интензивна, едно връхче изкачихме, обиколихме горичката около Нови хан, така че беше хубава разходка, не е просто като разходка в парка, малко по-интензивна. И шокиращото за мен беше, че и след 2 вечери, пак казвам, бяха идентични, имаше въглехидрат в тях. И след 2 вечери имаше пик. Пика е абсолютно идентичен. Ще го видиш на графиката, като споделям в момента. Единствената разлика е, че в единия случай пикът беше веднага след вечеря, а в другия случай пикът тръгна, аз започнах да се разхождам, той падна и в момента, в който се прибрах вкъщи 40 минути по-късно и седнах на канапето, разбира се, пикът се случи. Тоест разходката просто го забави във времето, а не го предотврати. Възможно е да го е намалила, т.е. да не е толкова висок, колкото би могъл да бъде, но определено пикът се случи в момента, в който се прибрах и седнах обратно в къщи. Така че разходката след хранене със сигурност намалява пиковете на глюкоза, но те не изчезват. Така както и ако си ядеме сладкото като десерт, отново имаме пик на глюкоза, той не изчезва. Просто е по-малък. Което понякога е напълно окей и е напълно достатъчно и е точно това, което търсим за себе си. И така, темата за мен е изключително интересна, много се вълнувам и ще я продължаваме във всяко следващо видео. И последните 2 неща, които много ми помогнаха да си върна съня. Първото беше движение, т.е. увеличих си движението. Като единствената специфика по отношение на движение е, че не е добре да има силови, тежки, интензивни тренировки вечер преди лягане, защото те могат да ни разсънят, вместо да ни успокоят. Така че аз по-скоро си увеличих движението в по-ранните часове на деня и единственото, което правя след вечеря е разходка. Така че това много, много ми помогна. Ако искаш да видиш повече за движението и не си изгледала видеото за 10 000 крачки, изгледай го. Има толкова много ползи за здравето и сънят определено е един от тях. И следващото нещо е рутината на лягане и наставане. Мисля, че тази част е ясна за повечето хора. Но това, което най-много ми помогна да си върна рутината и е свързано с предишната точка, е излизането и излагането на дневна слънчева светлина рано сутрин. Защото това, което се случи след като се върнах от Канада, беше заради голямата часова разлика. Просто всичко в главата ми беше разбъркано. Започнах да си лягам по-късно. Съответно, пак ставам рано, обаче не съм се наспала. Будех се през нощта.
Като видя, че съм повече от половин-един час в леглото, ставах през нощта, за да не, просто да не лежа в леглото. Изобщо хаосът беше наистина пълен и много неприятен. Така че, когато започнах да правя 10 000 крачки на ден, започнах първото ми излизане да е сутринта много рано. Така или иначе, това е разходката на Лея. Просто я изместихме в 7 сутринта, в 7:30 сутринта. Излизам за 30-40 минутна сутрешна разходка. Поемам колкото се може повече слънчева светлина и това ми помагаше да си регулирам ритъма на лягане и наставане. Както знаеш, моята ставам рано, лягам рано, но това ми помогна много. Така че вземи решение коя ще е твоята рутина на лягане и наставане и се придържай към нея. Няма събота, няма неделя, няма изключения, няма днес съм с приятели, утре ще се отспя. Всеки ден по едно и също време. Лягане, ставане, лягане, ставане. И постепенно организмът ни свиква и когато ти наближи времето за сън, той започва да се подготвя, че ти ще спиш. И съответно, когато ти идва времето за ставане, той плавно и постепенно те буди. Без часовници, без аларми. Не съм използвала часовник и аларма. Нямам спомен да съм използвала часовник и аларма в последните 20 години. Не се сещам за преди това. Така че рутината на лягане и наставане е много важна. И по отношение на рутината, защото аз имам рутина от много години насам на лягане и наставане, не можеш да си представиш обема подигравки, който съм отнесла заради моето ранно лягане. И от приятели, и в интернет, когато съм си споделяла рутината, подигравките валят до ден днешен. Единственото, което трябва да направиш, е да вземеш решение. Аз съм по-важна от всичко това. Сънят ми е по-важен от всичко това и няма никакво значение кой какво мисли за твоята рутина и кой какво ще каже за твоята рутина. Важно е ти да имаш качествен сън, защото благодарение на него всичко останало в живота ти ще се подреди много по-лесно, с много по-голяма лекота. Ще се будиш сутрин с енергия, ще отслабваш по-лесно, хормоналният ти баланс ще е по-добър, всичко ще се нареди. Така че кой какво казва за твоята рутина на сън, кой какво казва за твоя начин на хранене или за изборите, които правиш в живота си, които са добри за теб, но по някакъв начин не отговарят на социалната норма, с която всички останали са свикнали. Научи се да го игнорираш. Единственият човек, който има нужда да валидира твоите собствени решения, си ти самата. Мисля, че това беше от днес за днес. От днес няма да правя това видео твърде дълго, така че ще го приключим тук и сега. И ако имаш още въпроси и ако искаш да изговорим малко и по-базовите неща за съня, от типа на да не пиеме твърде много вода преди лягане, за да не се будим, тъмната стая, тишината, изобщо има едни така по-базови неща, за които всички са говорили и исках в днешното видео по-скоро да споделя личен опит извън тях, но ако имаш нужда от нещо допълнително за съня, споделяй и междувременно си продължаваме с темата с глюкозния монитор. Между другото, нещата, които отчитам там, са абсолютно впечатляващи, пак казвам, особено в сравнение с мен преди 3 години и в сравнение с глюкозния монитор на Катрин, която е на 32. Така че продължавам във всички следващи видеа да говоря по темата. В момента съм си наложила предизвикателство. Няколко дена ще бъда на кето режим, защото искам да видя дали базовите ми нива на глюкоза ще паднат, защото там виждам един от проблемите, който имах. Да, интересно е. Супер ми е интересно. Най-вероятно ще продължа глюкозния монитор за 2 месец. Защото искам да тествам и да видя толкова много неща, че 1 месец няма да ми стигне, но продължаваме да влизаме в най-добрата си възможна форма 40+, 45+, 50+, 60+, защото можем. Разкошен ден от мен!